Здравейте, любопиткоци! Аз съм Рали и трите ми предположения за това какво ще се случи до 2030 са следните. Първото ми предположение е, че ако не напълно, то поне частично хартийните пари ще излезнат от обращение и ще започнем да плащаме всичко безконтактно, или с телефон, или с карта, или с някакво друго устройство, или с всяко устройство, което имаме електронно. Второто ми предположение е, че вече ще можем да си поръчваме един вид генетично как искаме децата ни да изглеждат. Например, ще можем да си поръчваме деца с зелени очи, например. И третото ми предположение е малко до някъде вдъхновено от технологиите в сериала Black Mirror, и това е, че ще има смарт лещи, в които ще имаме нещо като лещи за очите, които като си ги сложим, ни се появява като екран сено на телефона и ще има много реклами, за които ще трябва да плащаме допълнително да ги махнем. Това е. Виждам, че котка ти се появи за тебе, чао. Оста. Появи се някаква котка зад мене, се разхожда. Екстра, да си е жива и зра. Та... Да, Ралия няма да си предсказанието, тя няма да си коментира, но за без хартийните пари, първото нещо, което каза, то това вече горе-долу се случва. Да, аз като бях във Франция, имах голям проблем, понеже си бях понесъл изключително много пари, хартияни пари, понеже не исках да си ги прехвърлям в левове, в евро и така нататък. И много често в магазина, в който си пазарувах, просто казаха ми, днеска не работим с хартияни пари, защото еди какво си, трябва да платиш с карта. Мисля, те бяха такива автоматични каси и просто са им спрени днеска. Нямаше нормални хора? Не, има нормални хора, обаче прено в такъв ден, където касата няма пари в нея, ще има огромна опашка при хората и ти просто ти ще си плащаш с карта, защото... Да. Да, в България не се усеща, кой знае колко много, обаче на Запад не си не се усеща. В България много често не можеш да платиш с карта и трябва да имаш пари. Мен това много ме... Винаги като се превара и съм просто, аз нямам пари. Еми, не може. И сега какво правя? На Запад много се усеща, в България не чак толкова много, ама аз мисля, че е малко по-добре в България, отколкото преди аз последно, като бях, нали, смисъл, като стоях много време. Доста приемат карти в сравнение с едно време. Бавно се променят нещата, нали, не е изключително бързо и затова хората не го виждат много. Котката няма ти скочи, нали? Да. Няма никой да какво ще се случи. Добре. Някакви други мнения по хартияните пари? Не, мисля, че това е доста реалистично. И ще бъде аз много такова експоненциално разпределение, така че за 10 години също ще се налагат според мен, но ще е по-скоро изключение наистина. То зависи къде се намираш. Примерно, много, нали, в Европа като цяло нямаме идеята за бакшиши, или поне не толкова много. Защото сега, ако дойде пич от Доминос да ти носи пицата, там не можеш да му платиш бакшиша с карта. Само ако не си носи посттерминал, бързан към интернет. Зависи, някой посттерминал и така ги настроил, че като цъкнеш, нали, там си въвеш пина и така нататък, след това те пита там gratitude или нали, нещо такова и ти пише, нали, колко пари искаш да дадеш. Да, ама за доставка е малко странно, защото тогава трябва да си носи посттерминал, пича. За да му дадеш бакшиш. Или трябва, когато си плащаш, преди да дойде доставката, да дадеш бакшиш. Къде бяхме, Криси, с тебе на Тенерифе май? Когато в смисъл бяхме в средата на нищото и просто той си извади някакво устройство и телефон или какво беше и май се върза през някакви сателити и някакви такива неща и се опитахме да си пътим. А това е с Да. Тъй, че то стига да имаш някакъв интернет връзка, то не всичко става вече с посттерминал. Не ти трябва, понякога с телефоните имат, нали, да върши идеята на посттерминал. Тъй, че ги прави тия неща. Ще видим! Не знам, но аз съм за. Аз мисля, че това ще се случи, почти с сигурност. Най-вероятно да. Той, че има много интересни коментари. Първо Генко каза, че е впечатляващо умението на котките да не се барят неща така, с което е много забавно. Рали каза, че същото нещо и се е случило в Женева, че се носила пари в кеш и не остава да се харчи. Както началото, дали? И Антуан каза, че в Китай използват WeChat за покупка на всичко, да. Което е така.
И той през месенджер мисля, че можеш имаш някакви такива варианти, си вържеш там някакви терминалчета и някакви... Не, проблема е, че за бакшиш и за доставки тогава, защото в зависимост от това каква е доставката, тогава си избирам какъв бакшиш остава. Нали? Не мога остава като си плащам. Мисля някакси да си купя пица от Доминус и да кажа, окей, вземи още 2 лева бакшиш, преди изобщо да си остава за малко прекъсна последното, което е... Иво, нещо Windows-а ти цепи. Windows-а ми цепи? Да, бе, или поне при мен, не знам. Добре, ще преминем към следващата тема, която ние вече малко я коментирахме. Нейното второ предположение беше, че ще си поръчваме деца, което е подобно на това, което коментирахме за CRISPR. Не мисля, че до 2030 ще сме на този етап. Не, яс. Мисля, че ще стане в някакъв момент, ще го има това нещо, но 2030 е само 10 години, като си представя преди 10 години какво беше. Може би ще има моралния въпрос, ако това нещо, което Иво каза, нали, че ще почне да се решават на генетични проблеми и така нататък, ще почнем да говорим за това нещо. Както преди 10 години започнахме да говорим за автоматизация и това, че нали, все по-малко хора ще имат работа, но не мисля, че реално ще се случи. Има един много добър научно-фантастичен филм на тази тема, каза се Гатъка, мога да го гледате. Наистина да се заслужава. И там е поставен моралния въпрос, какво стане, ако всички хора са генетично модифицирани и имаш един преходен период, където все пак има някои, които не са. И е доста интересен филма. И това, което смеш, че до 2300 може би ще има технологията, той в момента до някъде има технологията и може би underground ще се случи това нещо. Примерно, ако имаш много-много пари и искаш детето ти да е по-добре от останалите, ще има някакъв начин да си го поръч, но не вярвам да е разпространено. Интересен като морален въпрос. Нали, кои неща може да промениш, кои не може да промениш. Ако е болест, какво ще има някаква агенция, която ще се сертифицира, кои неща може да промениш. Ама може да се случи черен пазар, където да си решиш, нали, какво да правиш и ябе. Това си представя. Гледай Гатъка. Гледай Гатъка, много добър филм, да. Този филм е много като мен. Реално, да. Е, сега ще добавя. Как се каже ли си ова? Андрю Никъл. Да. Ай, но... Андрю Никъл е продуцент и е написал The Truman Show. Също, освен Гатъка. Мисля, режисьора на Гатъка и е... Аз май съм го чувал, не съм го гледал, да. Май ми... Сега си го запиши много, много такова бавно sci-fi, обаче много... Много интересна история. С малко герой, много фокусирано върху хората и много интересно. Заслужава си грани. Окей, и последното и предположение беше смарт лещи по подобие на някои от епизодите в Black Mirror. Също Black Mirror, ако някой не е гледал, горе той е сериалче, но нали са общо, мисля, че нещо на 20 на епизода, общо, въпреки че са в 5 сезона, всеки сезон е по 3-4 епизода, нещо това род. Смарт лещи, мисля, че много зависи от... Мисля, че технологията е сложничка да се направи това нещо. С момента VR сетовете са сравнително големи, не е много тривиално да смалиш дисплея и захранването до такива малки размери, особено къде ще ги сложиш. Особено батерия. Нали, как ще захранва? Аз не съм сигурен, че в момента има нужда от това. В смисъл, и ако Google Glass... Ами, имаш да. Google Glass, когато да, никой Google не го Glass. Ползва. Ето, той излезе, то вече го няма. Да, точно, в смисъл... Няма го, защото никой не го купуваше, нали? То не можеше да се купува, то беше винаги в алфа версия. Тоест, имаше много отзвук в началото, нали, понеже той изглежда много badass, защото нали, изглежда малко терминатор, такова слагаш си го, нали, уж ала-бала, обаче имаш камерка, която означава, че всеки момент мога да снимам. Имаш някакви побоища в разни ирландски барове и някакви такива неща и малко публиситито им съкваше. Ако китайците го направят за $50, мога ти кажа, че виждаме много повече такива, защото на вас струваше около $2000. Да, на черни пазари. Но като... Да, смисъл, това беше там цената, която...
То има вече разни такива от рода на HoloLens, нали, Microsoft правиха, някакви други правиха, нали, такива, обаче те са предимно, нали, или очила, или VR сетове. Може... Има шанс. Има малко, да. За лещи аз не съм сигурен, че ще успеем да достигнем тази технология в следващите 10 години, но за очила може и да пробием. Ако се намери някакъв хубав ап, който да ръмва, че да може да си скролваш котките или някои други неща, за които интернет много често се ползва, може да става. Между другото, това първо може би ще се появи за хора в някои индустрии. Да кажем, гледал съм такива концептуални клипове на хора, които работят с електрически инсталации и имаш някаква леща, която ти показва окей, това е свързано с това и този кабел отива на там и така нататък. Да, това пак е ясно като идея, обаче много, пак е много сложно за технология да се направиш, защото трябва да правиш recognition и processing on device и бла-бла-бла. По-скоро ще са някакви неща. Не, ако имаш, да кажем, си строител на строеж, и знаеш как ще изглежда строежа, знаеш къде е човек и така нататък. Augmented reality. Да, augmented reality. Примерно то камък трябва го крана да го сложи е тук и ти виждаш, нали, къде трябва да отиде и така нататък. Е, такива неща може да се случи. Здравейте, любопитковци! Благодаря ви, че гледахте това кратко клипче от нашия редовен подкаст в четвъртък от 8 вечерта. За да не изпуснете следващите ни епизоди, харесайте страницата ни във Facebook и се субскрибнете към канала ни в YouTube. Много това. Бъдете любопитни. Или за мен е специално ап да се ориентирам в пространството. Като тия... Те го са пуснаха, нали, това да се ориентираш, нали, пешеходно, като насочваш там с това вюто, стрит вюто, и то там излиза някаква лисичка, нали, ти казва вървей на там. За неориентирани хора като мен е... Мисля, че да. Ако не, като съм уволнен. Ще видим. Мисля, че това ще... Не, пусаха го на IO. Мисля, че го пуснаха миналата година на IO, ама да. Здравейте, любопитковци! Благодаря ви, че гледахте това кратко клипче от нашия редовен подкаст в четвъртък от 8 вечерта. За да не изпуснете следващите ни епизоди, харесайте страницата ни във Facebook и се субскрибнете към канала ни в YouTube. Бъдете любопитни!